И е така, докато си върша другите неща, нека си преговориме добре познатата стара тема за оригиналните части. Някои хора ми пишат: Крис, кажи ми според тебе защо трябва да взема оригинални части за моята кола, какво точно да гледам, как да гледам, чуда се алтернатива или оригинални. То се превръща в една от вечните теми, дали алтернативи, дали оригинални. Правя това включване, за да може веднъж завинаги да дам опорни точки, на които всеки един от вас може да стъпи, за да си отговори на въпроса какво да взема аджаба, оригинала или алтернативата. Всеки един от нас знае всичките тези неща, които Крис и екипа ги е говорил във времето. Оригиналните части са за първоначално вграждане, те са много по-качествени, така и така, така и така. Тук мога да дам няколко неща, в които няма да ви казвам кое е по-добро и кое е по-лошо. Ще ви дам достатъчно ясни аргументи, на които може да стъпите и вие самите да разберете кое е вашето. Никой не казва това е по-добро и това ще работи по-добре за вас и вашата кола. Всичко е индивидуално според вашите нужди, според вашите усещания, според избора, който правите и така нататък. Едно единствено нещо ви интересува, когато избирате части. С избора на оригинални части, отивайки в сервиза и казвайки: ей, бай Иване, бай Гошо, бай Петю, или пък ей, приемчик, еди кой си, искам да вложите оригинални части в автомобила ми. С казването на това изречение, много от вас не осъзнавате всъщност, че елиминирате, директно отрязвате възможността да попаднете в ситуация, в която сервиза, приемчика, бай Гошо, бай Иван, чисто човешки избира вместо вас да вгради еди каква си алтернативна част, защото има други подбуди, други намерения отзад. Едно от тези намерения е огромния марш на определени алтернативни части спрямо оригиналните. За това ето една истина, която никой не говори за нея, защото 99,99999999% от сервизите работят с алтернативни части. Защо? Защото нямат изгода да работят с оригинални части. Маржовете са изключително малки, количествата, които се държат в България, са изключително малки. На фона на алтернативните части, които имат големи маржове заради завишените цени и така нататък, големи количества се държат на склад, това е масовката, там се работи и така нататък. Втората подбуда, която е определени марки правят акции, например този месец казват сервиз Хикс, ти ще продаваш марката Хикс, в края на месеца можеш да спечелиш Гедоре, можеш да спечелиш 5% обратно, можеш да спечелиш 2% обратно от оборота, който си направил в края на годината или така нататък. Дори имаше безумни акции, които супер много сме се смели с колеги. Продавай марка Хикс и на края на годината ще вземеш шише водка, ще вземеш шише уиски или на края на месеца ще вземеш шише уиски, което е безумно, безумно. Но добрия стар маркетинг работи и когато вие сте клиента и сте от другата страна и си казвате, той работи в сервиза, това трябва да е неговата експертиза, най-вероятно знае по-добре от мен какво да сложа на моята кола. Имам проблем, той ми предлага две или три марки и ми казва, еди коя си, тя е най-добра, най-близко до оригинала, дай ще сложиме нея. Само че за това дай ще сложиме нея, както вече казах, имаме дали това, че ще вземеме 30, 40, 50% марш на клиентската цена, то ще спечелим на тази цена и ще вкараме ни пари в касата, или пък на края на месеца ще спечелим шише уиски, което ще разделим с колегите, или пък на края на месеца ще вземе едно гедоре, или пък ще вземе тениски. Безумно, безумно, колеги, къде се намирате? Безумно, тениски. За тениски прецаквате клиентите си, които ви вкарват
пари постепенно, постепенно, постепенно в, в касите и вие, вие за тениската им набивате бокуци, които само с няколко месеца започват да се връщат колите, да казват или още повече не се връщат, отидат в други сервизи, губите клиента и така нататък, само и само за да сте взели една тениска. Отидете в първия магазин за, за облекло и си купете тениски. Маркетинга, маркетинга, за съжаление, работи по този начин, в който ние като, като сервиза или като страната, която получава конкретно нещо, някак си се поражда едно желание в нас да вземе моментното нещо и не смятаме какво ще се получи в, в бъдещ период. Много, много сервизи работят на, на принципа сега да го взема и не ме интересува какво ще стане следващия месец, следващите 6 месеца, следващата година и така нататък, което е краткосрочната стратегия. Не казвам, че не работи, работи, но така се създава едно огромно текучество от клиенти, една несигурност и един предначертан край на всичко, на всичко, което правиме. Ако правим всъщност нещата по начина, в който сега ще вземем 1 лев, няма да вземем 5 лева, но в дългосрочен план, в следващите 6 месеца ще вземем още 4 лева, 5 лева, 10 лева, в следващата година ще вземем 20 лева и така нататък. Дългосрочната стратегия, която не ви бута и не ви кара да, да предсаквате клиентите на момента, тогава играта е съвсем друг начин. Когато взимаме оригиналните части, директно отрязваме варианта, в който от другата страна има маркетинг, маркетинг и голям марш за определена марка, която всъщност не е толкова качествена, не е толкова добре, не е издържана във времето, може да ви остави на път с, с вашите любими хора, с семейството, може да сте в ситуация, в която трябва да стигнете бързо някъде, колата се чупи и така нататък. Всеки един е попадал от нас в такива сценарии и после всъщност не може да обвиним никой. Не може да кажем, сервизът ти не си свърши работа. Той казва, еби, аз съм я монтирал правилно, ама тя частта е дефектирала. Не може да обвиним себе си, защото ние сме дали пари, доверили сме се на някой и някак си казвам, ей, той е производител на тази част, еди, какъв си, дъра, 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 дъра. Да, не само, че реално погледнато производителът, търговците и така нататък, след това си свършили работата и са маркетирали добре частта, сервиза е вградил. И всички колеги, които работиме на, на бойното поле, на, на фронта ежедневно, знаем това нещо. Така че това е голата истина. Няма кой да стане и да каже, еми, това не е така. Не е така, защото еди какво си, да. Ако трябва да сме честни, нещата стоят по точно този начин. Избирайки оригиналните части, едно единствено нещо печелите. Отрязвате човешкия фактор. Желанието да ви вземе някой парите, за да може да спечели марш 50% на тях, 40-50%, и реално погледнато да ви набута някаква част, която дори самият той не знае всъщност колко е качествена. Отделно вече всички неща покрай оригиналните части, които дават сигурност. Това е нещо, което всеки един от нас търси в автомобила си. Така, Иван казва, някой просто нямат интерес, търсят текучество. Наистина е така, това е краткосрочната стратегия, търси се текучество, много коли да минат през подемниците, да остават по-малко пари и така нататък. Това не е лоша стратегия, най-вероятно, просто не е нашата стратегия. Споделям, видял съм през годините различни стратегии, различни неща, някои работещи, някои краткосрочно, някои дългосрочно. Всеки сам усеща как да прави нещата. Аз лично за мен съм избрал моя избор. Аз избирам да предлагам качествена услуга. Качествената услуга може да застанат само оригиналните части. И мога да ви разкажа една много интересна история.
истинска история, която е от, от моето тръгване, от, от началото, когато тръгна да се занимавам. Казвам си, абе, искам да предложа качествена услуга. Как мога да го направя? И разбира се, то се започва едно ухажване от фирмите, които предлагат алтернативни части. Нямам нищо против работа с повечето, на повечето от големите фирми. Дали поддържаме автопарк, дали поддържаме на собствените колите. Поздрави за всички, нямам нищо против, просто не е моя начин на работа. Обичам да си казвам нещата както са, за да не вкарваме големи маси хора в заблуждение. Говорил съм си го с всеки един, дали ще от търговци, дали ще от собственици на компаниите и така нататък. Говорили сме го това нещо. Тръгвам да... да правя качествена услуга и гледам, нали, кой може да доставя, какви може са партньорите в тази качествена услуга. И тръгвам най-логичното нещо, започвам от маслото. И са всякакви хора започват да ме ухажват, ама това моето масло, то е с спецификация на Volkswagen, ама това е с препоръка на Volkswagen, ама то не знам си какво. Стигаме до момента. Аджаба, ти откъде го внасяш това масло? От Германия ли идва? Ставаше въпрос за немско масло, от Германия ли идва маслото, защото цената, която ти даваш и цената в Германия е съвсем различна. И твоята е някакси в пъти пълна оферта. Откъде идва офертата? Това ме интересуваше мене. Директно там ли го внасяш? И тук вече стигаме до един момент, в който става ясно, че маслото се внася от Турция, няма някакви такива модели за проследяване, няма някаква сигурност за това нещо. Маслото е едно от най-популярните на българския пазар. Няма да споменавам марки, за да не стане някой хейтър и хората да кажете, ей, то Крис само хейтва, дали колегите, дали доставчиците на части и така нататък, няма значение. Маслото Хикс внася се от Турция, маслото е немско, в Германия е съвсем различна цената и става ясно, добре, аз питам, добре, как аз мога да дам гаранция на моите клиенти? Отговорът за мен беше потресаващ и го получих почти от всички доставчици по различен начин. Крис, това е нещо, което е непроследимо във времето. Тоест, двигателя може да се чупи от всичко. Ти не мога да те разбера каква точно сигурност търсиш от това нещо, ти не го поддържаш от чисто нов. Това беше решаващото камъче по моя път, в който си казах, аха, добре, значи, щом тези хора не знаят точно какво продават, аз трябва да не знам точно какво влагам в автомобилите, съответно да поддържам една теза, в която аз скрито знам, че предсаквам моите клиенти, хората, които ми се доверяват и отношенията, които аз искам да изграда с тях, са дългосрочни и когато има скрити неща помежду ни, рано или късно, както добре знаем добрата стара поговорка, когато кажеме лъжа, истината тръгва по стълбите, лъжата се качва по асансьора, лъжата стига много по-бързо, постигаме мигновения ефект, който търсиме и така нататък, само че истината рано или късно изкачва тези стълби и излиза в отношенията с съответно с клиентите и така нататък. И много често казвам, отношенията сервис-клиент не са отношения човек, който доставя услугата и такъв, който я ползва. Това са партньорски отношения. И когато ние сме един клиент на един бизнес, ние сме партньори с бизнеса и бизнесът е партньор с нас. И реално погледнато аз си казвам, всъщност аз трябва да деграва в тази игра, в която аджаба, аз имам нещо скрито с клиентите и рано или късно аз ще излеза някакъв какъвто не искам да съм. Наистина ли това е моята игра? Как мога да променя това нещо? Как мога да не
да не участвам в тази игра и съответно да предлагам една качествена услуга на моите клиенти, каквато е моята идея, каквото аз съм видял от немския пазар. Видях, нали, как мога да внасям алтернативни части от немския пазар. Истината е, че алтернативните части на немския пазар са изключително скъпи. Много по-скъпи, отколкото на българския пазар. Защо? Защото разбрах, че има отделни нива на качество. Отделни нива на качество, които реално погледнато немския пазар казва, ние сме качествен пазар, искаме първо, второ, трето качество. А България казва, ние сме некачествен пазар, клиентите не искат да дават пари, затова взимаме 5, 6, 7 качество. Като 7 качество е реално погледнато качество, което не е задоволително. Да, алтернатива на алтернативата на алтернативата на алтернативата. И аз си казвам, то всъщност има една изградена пътека и аз влизам на тая пътека и трябва да се съобразявам с реално погледнато с хората, които ме пускат на тая пътека, всъщност доставчиците на алтернативните части. И аз си казах, това моите играли, какво правя, изобщо имам ли място в този бизнес, аз искам да си карам честно парите, искам да имам качествени отношения с хората, качествени партньорства на базата на лъжи, как мога да се изгради това нещо. И седнах и си казах, чакай малко, това не е твоята игра. Единственото нещо, което може да се направи, да се погледне към първоначално гражданите части от производителя. Какво може да направим в тази насока? Я да видим какъв е пазара. Седнах към онзи момент и направих една буквално лъжка статистика, какво точно са учели статистическите данни за еди коя си година за продажбите на алтернативни части и оригинални части. Всеки един доставчик на части има тази статистика, съответно тя не е нещо скрито, тя е официална статистика. Седнах и видях, 93% от пазара е с алтернативни части и само 7% са оригиналните части. Това е за всичките марки. Без значение дали е Volkswagen, дали съответно Mercedes, BMW и така нататък. Всичките марки само 7% доставят оригинални части, които се потребляват от потребителите. И си казах, значи моята игра е на съвсем друга пътека. Аз не искам да влизам в пътя, в който големите са си изградили някакъв път и казват, това е нашата игра. Аз искам да си създам собствена игра. Как мога да го направя? Тогава вече видях как мога да направя партньорства, как да доставяме частите директно от Германия, какво точно да се случва, как да няма посредници между мен и завода, съответно как да не минава през 50 000 подизпълнителя и така нататък. И години по-късно изградил вече целият модел на базата на оригинални части, мога да застана с ръка на сърце и да кажа, модела, който използвам аз в лице на оригиналните части, е нещо, което ми дава чистота и сигурност в отношенията ми с клиентите. Така че, когато се зачудиш, аджаба, дали да избера оригиналната част, защото струва примерно 20, 30, 40, 50% повече от алтернативната част, се замисли, че даваш свобода, даваш директно карт бланш на отсрещната страна, без значение колега приемчик ли е, колега резервни части ли е, сервис ли е, собственик на сервис ли е. Даваш директно карт бланш на отсрещната страна, той да вземе решението вместо теб и ти се съгласява с последиците, които ще има и ще донесе това решение в дългосрочен план. Защото реално погледнато ти не правиш избора. А
когато избереш най-доброто, то няма по-добро, няма по-качествено от оригиналното нещо. Не случайно производителите казват, ние ще сложим оригинални части. Не защото са брандирани Volkswagen, не защото са брандирани BMW, защото са брандирани Mercedes. Те казват, ние ще сложим части, които ние знаеме, че наистина са качествени и издържани във времето. Няма да сложим алтернативни части на марката Higgs, примерно, защото тя е най-близко до оригинала. Производителът не мисли така. Производителът има минимум за неговата за неговото реноме, за неговата репутация, има минимум, под който не трябва да пада. Производителите правят гигантски простотии, но с качеството и с потребителското задоволство са изключително внимателни. Първо, защото има изключително много регулации. Второ, защото гигантските производители, както е, например, Volkswagen, производител, който където и да се сетиме, той има отпечатък. Току-що мина един рейс, който е Volkswagen, MAN, мотори, Ducati, съответно в различните класове имаме Seat, Skoda, Volkswagen, Audi, Porsche, Lamborghini, Bentley, Bugatti, имаме трактори, имаме какво ли не в групата, автобуси, в Scania и така нататък. Skoda, тролей се движат по софийските улици. Какво ли нямаме, и когато един производител е мега гигант и буквално е във всичките ниши, защото ако разгледаме това в детайли, това са различни индустрии и производителя присъства там малко или много. Когато имаме един такъв производител, много е трудно той да каже, абе ще си метна производителя Хикс тук в автомобила, защото е по-евтино с 20%. Няма такова нещо. Истината е, че бил съм в различни заводи, които произвеждат части за Volkswagen. Нещата са съвсем, съвсем различни от това, което си мислиме. И някой казва, да, ама ние не сме толкова богати, за да така някакси да си позволиме да си поддържаме автомобилите с оригинални части. Истината е, че не сте достатъчно богати, за да си позволите да си поддържате автомобилите с алтернативни части, защото дългосрочната стратегия е всъщност само една. Както всеки един от нас знае много добре, някъде вътре в себе си, от оригиналното по-хубаво няма. Истината е, че се залъгваме. Така че, общо взето, това са нещата. Надявам се, че това видео е било полезно. Ако е така, сподели, нека стигне до повече хора и нека повече собственици на автомобили имат свободата и яснотата какво избират и дали те го избират или дават избора на отсрещната страна. Имайте много хубава и усмихната неделя!